Ден след като репортаж на Българска свободна телевизия от антиправителствения протест на 29 януари показва мъката на една обикновена, но голяма смелостта си българка, баба Стойна на 73 години, обиколи интернет, полицаи са издирили и посетили в дома за стари хора, където тя живее. И не за да й помогнат в мизерния живот, а за да й търсят обяснение за думите й. Това на актуалния в момента език се нарича профилактиране с въздигане до респектиране. Вижте какво разказа пред нашата камера репресираната жена. Директорката извикала този долу, дето кварталния инспектор, той е врата до врата сме. И след това па вика и полицията, още полиция. И идват толкова много полицаи. За какво? Ами 5-6 човека на стаята беше пълна. Аз цялата се разтреперих. Каква е тая полиция? На мен от полиция вече до гуша ми е дошло. Нещо наредно. Никой не съм обидила, на никой, на всеки услуги правят, цветя им даван. Какво ще кажеш на другите българи, които не излизат да защитават правата си и не посещават протести? Мухлювци! Това са убийци на децата си, дет не излизат навън да викат, да защитават родината, земята, която ще оставят рожбите си. Това са мухлювци, това са убийци на децата си. Как може? Бабо Стойна, ти си силна жена. Какво ще пожелаеш на българите? Да се събудят, да дигнат гордо глава, като горди българи. И българската жена да застане, че е горда българска жена и да защитава децата си, да се бори с тия чудовища управляващи, да се борят, защото много лошо ги чака българските деца тук в България, които са избегали, Бойко ги е изгонил, те ще се отърват роби, нероби, подритвани, мразени, ухулвани. Някак ще оцелее, то ще се позабрави това. Ама тук, където останат, майко, и търпи българския роб. Това не е България, това е Балхария. Интервюто с баба Стойна, което буквално взриви обществеността и беше споделено хиляди пъти в социалните мрежи, беше определено масово от хората като изповед на майка България. Припомняме ви част от него. След 15 години България няма да има нито един българин. Бойко по този начин България, българския народ ще го унищожи. Защо толкова много Бойко мрази народа си? Защо? Защо не спрат да крадат, да дадат малко на народа, на този младеж, не да върнат по чужбина, да са слуги? Слуги! Знаеш какво да си слуга, да те подритват от тук от там? Това правят чужденците с българските млади хора, дето да работят за България, да възкръсне България. А той ги принуждава да вървят по чужбина. Не го е срам. Сега съм един парцал, Бойко си трие всеки ден краката от мене. Не са ли ме ядят обид? Бойко, нямаш ли срам? Не може, как, кога ще се знайдеш, Бойко, да остане нещо и за нас? Кога? Кога? Ми ти, Бойко, за три народа, за 3-4 милиона и 300 хиляди сме в България, още. Но всеки ден намаляват. Там терминал 2 с късаните галоши. На терминал 2, на терминал 2 се качват и вървят да рубуват. Това са млади хора, златни хора. Това е държавата. Младеща прави държавата. А не ще стари хора, не ще деца. Какво иска той? Курви! Курви иска! Има ги! Има пари, има и курви! А ние нямаме! Нямам пари! Хляб да си купя, нямам пари на лекар да отида. Лекарството не мога да си купя. Е, с тези скъсани галоши.